Какво викаш и Барако? Разкажи за Барако. Само снимаш ли? За тебе специално, да. Твоята рецепта е таква. Каква? Рецепта е така. Рак, барак, мерак и простак не се лекуват. А какво значи барак? Аз дори не знам. Не знам, аз знам, че... Куче е лошо. Е, ми е ръчат куче. Ето барак е. Куче е лошо. Ето барак е. Защото той очака за гревата. И се обута с сърце, с черно, с черно, и казва, ама кара барак, бе. Вика, бъд, грубе, ако чеш да улиеш в банята, ти трябва да се накипиш два дена напред. Тогава да се триеш. Ама трябва да се накипиш първо. Ама как... беше характер той. Ама те, бе. Така сме професията, го. Ама не е въпрос. Цветан е отишел. Баща му много железарен беше. Тебе, тебе. Железарен. Очак имаш и тук. И тук има очак. И това има очак. Имаш, имаш. Има, има. Там работирам се. Имаш и ама. Ма този значи отказа. Кой работи като си пиян? Отказа на питката. Отказа циганите, значи обре. Вика ме удари, ма дали ще ни отвориш работа на баира, бе. Ниско сърдил си. Ма верно ли ги отказа? Отказа, бе. Даже аз минавам Сефан Дул, Ленин. И Митю Пелевано, Бреса. И лад така, бурите навънка, на стойка, на тлайно, пий си каза. На него тоник дава, тоник и тикен да удена се, кога беше протокал. И ние се ударя, пий ти гали бойца. Ма ти, аз няма пия. А го дари, бе, са издължи като попенец, бе. И няма, каза, бе, отказа напитката. И отива се там, който. Че са нещо да и да ги имаш. Е, къде Куптор, каза, има в начиния пържени лица, три. Куптаро, знае ли кой е Куптар? На печката. Да ли? Отно, каза, тая вечер има ние така и да мре. Намери не. Ами чакай бе, чичо, те говорейка чичо и други вика чичо, си вика чичо. Абе старал кака към 300 дай на сутринта, на сутринта вика, ба гледам от тя свечи. Ах, чуем аз кака, кой няма никой. По потник съм, по гащета отивам. Гледам пред пердата. Опъзна така, леко го смихте и силно забивам. Отивам, бе, че чо? Аме, умря. Обляка вас, отивам там, байдаваше и заключен от всякъде. Чел от джиката. Джиката, ага. Ще я правим. Джиката така и прескочи, байдаваше, байдаваше. Костъра, джико, тъй работа. Кърмо, че кава се разсърдил. И че после отивам и кава, че помили на тъй, на тъй и го обляка. А да го рубаха му погидем. Той ли? Да. Ми така не си правим етапа е. Те бе? Разкажи за него сега. Еми той е, той. И после викам. Друга история няма ли? Няма ли, викам. Тото се обадиш. Се обадиш и бъдем рубали към. Аз ще намеря рубали към. То ще тези? Но няма. Тук един път бяхме още деца. Беше и рече шучка. Да, да, имаше начин. Не смешка, не топо, да, да, по-малко. Да, за вода. Добре, ама полицай, милиционер. Какво се опир на барче? Барче, като го пипна, докато и... Мучка са пагонте, мучка са пагонте. Като му запраска по там, да. Ма иди бой хубаво му тегли, ама яката. Е, накрая този човек не го познавам, всичко иска са тук. Ме вера за това. Хич не му покажи. Дори се обадила, ти на... Тако се слава и по телефона, дори го прибра кругом. А, има си хаос. А, и от че го да карате или къде си? И началник полицията, ой, Крун ще гаде да търси и не снима там на дяга. И лад къде си, боязински работи имам апартамент, други нов там, тъй, че направил и на седмица направил апартамент, от до, кай пушка. Ама от до. Майстор, майстор. Седмица гледа в Батикру пак тук дей. То ще ма плаши, кай, ще плаши куча с саламника, да бе, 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 бе. Имаше той един лав, 14.58, 12.10, помниш ли и такива? Фае Верде, викаше в дълго. 11.10. 11.10. Тоска 11.10, да. Не е тама. Да, 11.10. За чумата го гони. Ама те, бе? Я кажи за дядо Иличо сега. Разкажи за дядо Иличо. Най-хубавият спомен. Кой? Най-хубавият ти спомен. То много сега там. Значи,
Здравей. Батко, не знам, отказа, пием тук, пушен тук, два чумата. Вино, ма вино, настойкато и батлажето е. Еликсир, ба човек, ние нарочно пием чисто, да им го представля. Уват си, уват. Там от дънка на приспада вино. А си пелеван, дай чаш всичко, измит са чисти, наляви се, то пием чисто, чисто го си опием. Ще го объркаме с ливан, ще го объркам. Той пи нещо с алкохол. Ти ни запалят цигари, а не ли, аз казвам, отказвам, както и така. Ама воля има човека, да, не знам. Той байта нас отказва цигарите и алкохола на 50 години. Доктора му казал, че ако продължава да пи... Ще ти по-бъл да пи. Да. И той, точно така, и той отказва на 50 години и живя до 90. То, байта нас 11 години. Да, 11. Да. Ти как знаеш, че 11-та година? Я достоям някога, 11-та година, под Ковача. Помни, помни. Си, байтала си носи ми сила, от кирки да ги носи, тени да ги носи, точи да ги носи. Там, техника, там му пише, каква поръчка и всичко, и там ми плаща, фирмата ми плаща. Обучати ба всичко, работилни там, тако си. Няма майстор вече. Няма. Нито така са, има кой да очисти некъде на пъткове или пък коларо железари, няма. Ама то няма и магари за кого да пъткове. Няма. Няма нищо. Няма магари, ще видим, че се обеси. То, там, други магари, аз къде не виждам. Няма магари. То беше единственото магари, последното. То стои, но това я съм друг. Няма. Присъден тук. Като сменя пълите. Сменя пълите 62 година, майка ми се ожени тук. Какво направи? Майка ми се ожени тук. Аха. Ще пи една цигара, ако искам. Да. И? И като 10 години, тук караме. И хареса? И ми тук да е. Ще е чиново. До 10 години без баща съм бил. Стой пет гроба. Стой пет пъти си погребал хора. Да. Ванчо Карагенов, 67 годишен беше пъти Ванчо. 67 гроба. Аз на статистиката бе. Много... Ти да нямаш ти вчерова. Направо ти на статистиката. Да, аз ги помня даже. Та е ли? Там е... Често беше гробали на Ласко. Бърване, Ласко. Галин. Тоже вече. Видим Брест. На сянка сме там. Жена му снима с кинокамера. Там... Шофьор е професионален. Опа, слушам. Що по отива? Шофьор. Девня. Из Девня си бил? И Девня. Белослав Варнас. Белослав. Кразо е Татри, поли как на Татрата има снимка с камера. Я кажи, дойде с голема камера, който беше красен, аз да как дойде се повисел. Тук с Татра бях, така къде едно, че пазва с крас. Татрата от Белослав дойде тук да е сел. Ще ме наработихме ние. Боже да сме, и почтени граждани на Попина. Почтени граждани на Попина. Там пише ли ба на паметник? Там са ли били? Сладка ли? Ти знаеш ли, че такива като тебе им правят по един бюст и ги слагат да се помнят? Там за нищо разбрах. Ето къде си от Сапан Гаща, изкрасно ли сега? Какво значи очукури? Върви, върви, дете се вързвали, пусти ти. Тейна, и на жена. За какво казваш, че се държат за очукурите? Да ни паднат, това ще се забърят. Да, ще да ни паднат. Еми, един гледал на аптеката, жени взимали по един пакет. То спинал бързо, има вкарано в гагата. Взимава и те само кури за баница на мамка в стара. Ще мина яше за мъжината, ще прави плакета къде. Добре, ме. Минало там пред него и на жена имало, ядра голяма. Дайте им два пакета, види, разбрахте и сам по един пакет дам.
Бъд и скосов, бъдъл, да. Да, и нещата два пакета, не знаеш кай тъвата, кай колко и голяма. Не те смели, бъд. Това съм рял, рял, рял. Кой, бъд, я го бъд. Ние кури. Ние кури. А вече купил, да, всичко така. Гаждани. И после като тива, чето ми казва, че не дишаш, казва. А, е, кай, точно не си правим етап, бе. Ма скоро не спрем и там. Кой? Си? А познай. Не мога да познавам. Сега той се замисли да мам. 70 ги навърши. Айде бе. 70 ги първо да карам. От навери места сам. 5 ноември. Браво. Так е Митко, то се учени е Митко. Той е на 5 май. Аз съм 5 ноември. Напис си набор. Тикам, бъд набор е. Ти като се родил, аз като съм се родил, ти си пускал вече реколта в нашите. Не, няма тръпича. От мой дядо. От от чия на? Дядо ми ги... Ги правиш да? Дядо. И браснари. И браснари фризьор. Но то си личи в по-професията. Ама, тук е дори има че една кара да го не разпаши. Не, той е мен. Къде не го построил аз? Той е Ванчо. Бурят, с тя машинка сам за умрала. Те Ванчо аз го построил. Му казал, че си тук бядва ангеле, той е починал. Не каза мерси. Е, къде да каже, той умрял къде? Къде да каже, умрял къде? Така, разкажи сега за себе си, че малко. Викат Стефан Латев. Да. Така ми викат, ама така ме познават. Стефан Латев. Да. Лацев. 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 И ти сега попенец ли си баш? Аз? Да. Коленак попенец. Да. Майка ми... Баща ми му от нас. Попенец. Да. Майка ми е от Слатина. От къде? Слатина. Ага, говори по-високо. Малко имам... Не се чуваш, но другите говорят по-високо от тебе. Дефект има малко на говора. Няма проблем, всички те разбираме. Да. И? Тук съм учил, в Разград учих. Да. В Разград завърших 8 клас в логопедическо училище за заекване. В казармата съм ходил, оженах съм, дъщеря имам, син имам. Да са живи здрави. 4 момиченца имам, внучки. О, браво! Все момичета. Най-хубаво, момичета. Футболист бях едно време. Тук в Попена? Живях в Попена, тук да. Няма футболен отбор вече? Няма, не. Футболист бях. Футболист бях. За сега съм с жената, двамата съм. Гледате са един друг. Двамата. Браво. Ама идват внучките, ние отиваме, гледаме, уважаваме се, имаме се. Браво! Какво по-хубаво иска? Какво да иска човек? Няма, няма. Като додат къщата е напълнена. Няма по-голяма радост, да ти е пълна къщата. Няма как да го обясни човек, наистина. Пълна къща. Да са ти живи и здрави. Мерси, Стефко. Баба Дока и дядо Мичо. Да. Тя последната къща беше? Да, и това се казва. И срещу баба Дока и дядо Мити бяха нашите баба и дядо. Да. Да. Аз им помня, къщата вървеше на надолу, така са слиза надолу портата, да, и са слиза на надолнище. А надолу има уличка между Георги Димов и Леля Цвята. Точно, и така излиза на Ени Димов. Да.
Да, чичо Еня, моя чичо на дядо ми, брат му. И там съм ходила. Точно, то друга къща няма там. Аз се спомням даже и градините, които имаше, които се обработваха по него време, но не знае коя на кого. Аз един ден минах с кого беше, на Сомали бях, с брат ми бях. Там погоре, ама не можах да стигна до чумата. То такива много дюрлюци и такива... Като гора е станало. Гора, направо гора. Много е трудно. Ейте, и пишеш сега, от тази страна то живее, от тази страна то, малко по-нагоре то, и от дясната страна пак почваш наред, от лявата страна там с къщани, което и стигаш до бабини последната къща. Да. Края на градината на нашата баба Бъзън, или как? Бъзън. Да. Какво значи? Басеян. Бъзън, то поливахме от него. Баба поливаш от него. Бъзън. От чушмата. Се събираше като... Събираше вода. Да. Имах като басейн. Това, което от цимент беше направено. Да. Едно високо. Базин ли, как му казваха те него време. Защото ние като деца се качвахме горе да играем. Да. Та, цветя, чистехме улуците, да бъда чисти, бистра вода течеше навсякъде. Бе да, като пиш от нея, защо да не е изчистиш? Отбор чушмата па ходихме да събираме глина. Да си купиш. Да си купиш за училище? Да. Правихме разни неща от глина. Вместо пластилин. Ама той едно време така са правили от глина нещата, да не ми... Как, да. Така е било? Да. И така, пък сега... И тогава ни преместиха тук на това училище горно. Да. Вече тук до 8 клас. Да. И оттам на сетния всеки си поема своя път. Да, където... така. Но това училище вече се е затворило много отрано. То се затвори много отрано, защото го купиха, правиха лимонади на фабрика там. Един. Консервена имаше. Щава му на Войчо майка, баба му фактически на Иван, ги прибира, имаха дюкяни. Да. В края. В тях дюкяни, докато се намерят подслон. Да. И тогава, то в момент, се дигат румънци. Mm. И те с хора били учители на времето. Да. И решават да напуснат къщата, да оставят и да се приберат в тяхния роден край. Да. И в този момент свекъра си кървата казват, те богати, те не са били богати, но са били много работни. Много. Да. И него време с чараци, с тост, с оня, жито са гледали много, царевица и такива неща. Да. И, земеделие, да. И колкото имали майки ни, продават той всичко. И там има срещу нас, той се казва Йордан Калча. Той да. Е брат на свекъра, на баща му. Mm-hmm. И той казал Наня. Той някакво време Наня се казва mm-hmm. на баща му. И казва, да, бати, ама Наня. Не се тревожи, каза, аз колкото пари имам, ще ти дам, братко, няма да те оставя. И дава парите на дядо и купуват тази къща. Много хубава къща. И влизат да живеят в нея. Много хубава и много добре построена. На Милко да му пишем. Какво да му пишем? Много гарги има заброение да се прибира. Правилно. Да. Шуменското е студено. Ама и кой си лите? Значи, трябва да вече да си идва. Крайно време за гаргите. Да. Колко гръбчета има? 101. 101 гръбчета. Това е много интересно. Значи, ще вземем автобус. Гласаци има много. Ходим в Украина за булки. Тъй ли ще правим? Да, ще натварим един автобус булки. Носим ги от Попина. И вече тук на Мегдана. Буклейките поне фащат. Ето и как Кацуни ще оженим за някой. За кой? Украинец? Колко е? Тя трябва да стъпи, може да е Зеленски. Той трябва да дойде на зети, иначе не. Дървата жива. Само по орехи и по той няма да го виждаш, ама по как ли бе? По орехи. Как става? По една бира. По една бира? С две се заливаш. А с три? А така да партина става. Следта вече става. Може да се облегнеш вече. А бях се облегнал тази път. Ама не се облегнал мастики. Се облегнал, обаче глъдата е сам кухуй за малко. На колко мастики деш? Много ли зад? Не знаеш кой кукуй. Ами каза, ударих един конек, зима, каза, самотен. Ударих втория. Гинчето с храни, нали? Зима с биха, каза.
патрони и трето рефер да ги разтърве. Ти взима как бурна биха. Е, четвърто, пето, четвърто, то да вземе да забрави вратата от Торжа, че като са нахълтали публиката, каза. Да не ги чуше, са нахълтали публиката. То свърши ми. За разправяне. Не за разправяне. Люлю. Не за предпора. Люлю. Люлю я. Тя кажи за зелето, като го сложи на колчета. А, тук тъй. Кой бе? Има феи помши, аз съм клет в болницата. Люх, иди помши, аз за болекар. Да. Ама има кандеметрата и. Ага. Е, кой сложи аз, и той слага това. Кой сложи, ага, градивата шели. Е, гледам го, аз слагам домата и той сложи три домата, плятам. Аз гърбах един наръч алаки. Слагам. Вика, той слага. Иванчо, ти би чисто, имаш ли оглавата нещо да слагаш? Ти те са раки тук. Ам ти що слагаш? Моите правят 5-6, като ми гладно лежейна. Моите правят по една каза. Човек, като ми гладно лежейна, 5-6 правят. Всаки, не, не си. Ги бързам, да, нали? Моите правят по една каза. Иванчо, не знам, ето какво ще навън. 34 гаги вадал, не знам, са малък, не малък. Аз го питам, ама далеко от мрежата. Защото има някой малък от чел. Матирно е. Иванчето от София е разпределен за болека тук. Тя твой набор. Трябва той ще избяга. Сега ще избяга, виж. Трябва.